Истинско дърби, битка на Тена, усещаше се заряд и двата отбора така предимно като че ли се стараха да не допуснат гол. Изключителна дисциплина от нашия отбор и поздравявам момчета за това, което направихме. Тази победа е за феновете. Като че ли нямаше много футбол днес, спиране на играта, край съдята дали някои нарушения, които трябваше да пусне според мен? Нормално е, заряда е голям, всеки се предпазва по най-добрия начин да не допусне гол първо, след това мисли за атака. Марто, там имаше закачка с публиката. Удариха ли те наистина? Факла, която прелетя за момент... Не, усетих искра от факлата и не знаех дали не съм се запалил. Усетих просто по врата, че ме изгори нещо. Не е фатално, но не са хубавите работи на никой стадион, независимо от кои фенове. Защото е опасно за нас футболисти. Все пак това е една игра, нека се подкрепяме отборите, но такива неща не е хубаво да се случват. Играете по-затворно, това ли е новия стил на Локомотив срещу Лудогорец? Три точки, тега три точки, прибират се, така приемате играта на контрадействие, обаче печелите в крайна сметка. В крайна сметка важен е резултата, особено в ден като този, заряда на този матч, битката за града, важно е да спечелиш, независимо дали си играл по-добре, важно е да покажеш характер, да си мъж. И пак казвам, ние сме истински мъже и го показахме днес на терена с себераздаване. Поздравявам целият отбор. Това ти е първо по-близко дерби на теб. Как го видя ти? С какви емоции? Ами аз го чакам така, както подписах с клуба. Знаете, най-големия матч тук в този град. Страхотна емоция. Много съм щастлив, особено, че се поздравихме с победа и така започвам добре в дербите. И суха мрежа най-вече също.